Книгата. Първата стъпка към не ставаш за нищо. Не е минала и година, в която книгата да не е била почитана с панаири, изложения и официални празници на просветата. Книгата датира появата си още преди хората да разберат какво представлява тя. Много по-рано от проявата на нужда от четене и още по-назад във времето от откритието на всички говорими и писмени езици. С две думи, книга е имало преди да се установят лингвистичните правила за писането й, затова и най-ранните свидетелства за съществуването й не са могли да бъдат разтълкувани еднозначно от учените изследователи в областта. В момента се знае за над 50 книги, които са забранени за широката четяща аудитория поради опасност от нарушаването на световния мир и човешкото добруване. Някои сред които са окултистични, конспиративни, спекулативни, засекретени работни и дори медицински. Информацията обаче се пресъздавала чрез авторовата призма, така че с годините тя станала необходима на човека, за да може да създаде ход на човешката еволюция, докато един светъл ден човека не си дал сметка, че за да получи нужното познание, той трябва да отсява и да селектира информационните си източници, защото иначе живота не би му бил достатъчен, за да изчете всичко налично, множащо се с всяка изминала секунда. Ако направим груби изчисления, ще видим, че 365 поредни дни в годината се създават над 200 новини на ден, за всяка от които между 3 и 300 хиляди души решават да създадат по една книга. Ако всеки завършва книгата си, публикува я и я издава, а след това разпространява, всяка година световната библиография се пълни с над 2 милиарда и 190 милиона книги. Да, вярно е, че не всички ще бъдат достъпни или пък четими, но въпросът е, че човек не разполага с време да изчете всичко това. А какво остава за поддръжка и актуализация на познанията? Някои могат. Професията на някои хора позволява четенето на много книги, но колкото и бързо да четат, те не могат да минат през повече от 5 книги на ден. Това силно лимитира занимавката с богат списък от информационни източници. На помощ идва изкуственият интелект, който прави всичко, дадено му по силите, да синтезира необходимата информация и да я поднесе в подходящ вид на читателя. Колкото повече човек се ограмотявал, толкова по-ценен ставал опита му с класификацията и анализа на книгите. Годините прекарани в ровене водят до "за нищо не ставаш", като има крайни ситуации, в които четеца дори отказва да извършва физиологичните си нужди, залисан от материали за четене. Заниманието с книги граничило с всяка наркомания. Четящия се превръща в маниак на темите нови издания, преработени издания, твърди корици, офсетова хартия, вид мастил, дали има илюстрации и други приложения, дали е наличен превод или е в оригинал, тираж, издателство, година на издаване, достоверност на написаното, жанр, доверие в експертизата на автора и на редактора, както и на преводача, спиране от разпространение, изтегляне от пазара, всякакви печатарски и дизайнерски въпроси, анализ на прочетеното, сравнение с сходни произведения на други автори, ако изобщо има база за съпоставка, и много други детайли. Човека би направил и невъзможното да издири редки издания с колекционерска стойност, би отказал да живее в нормални битови условия само и само да спести пари за книга. Най-скъпо оценената книга в момента е ръкопис на Леонардо да Винчи, с който по последни данни е търгувано през далечната 1994. А една от най-скъпите достъпни в момента книги е Хари Потър и Философския камък, първо издание от 1997. В случай, че
някой от притежателите й реши да я пусне на аукцион, цената й може да надхвърли годишната лекарска заплата по тукашните стандарти. И ако тези примери не са достатъчни, ето още от най-скъпо струващите книги на всички времена. Щом човек е склонен да попълва книжни колекции, вместо просто да намери съвременните, преработени и допълнените им издания, то определено говорим за хора, които рядко стават за нещо. Човек обича да чете, откъсвайки се от света и настоящите си проблеми. В четене могат да минават часове, дни, седмици, месеци, дори години. Четенето на увлекателни книги може да застопори четящия, без да му позволява да се изправя на крака, без оглед на нуждите му. Освен крайниците и гръбначния стълб, както и сърдечно-съдовата и мускулни системи, най-потърпевши от четенето остават очите, налагайки носенето на диоптрични приспособления през целия период на четене, а често и за постоянно. Това е допълнителен гарант, че човека няма да стане за нещо, когато и да е, оправдавайки намалената си двигателна способност с ограничената видимост и наличие на смущаващи гъвкавостта оптични приспособления в зони, които естествено трябва да бъдат освободени за движение.